Ние сме включили Букурещ само като едно място, но след днескашната ни обиколка мога да ви кажа, че може да включим 150 места в Букурещ. Така че местата ще продължаваме да ги попълваме по един или друг начин и да ги разпространяваме, защото Букурещ е място, което е много близко до България, не само като граници, но и до сърцата на българите. И съответно българите трябва да знаят колко много следа сме оставили тук. По-скоро отново да ви благодаря за това, че сте тук и да ви окоръжа да обикаляте, да търсите българското, защото българското е навсякъде и съответно може да откриете много неща. Това да откриеш българското отделно чужбина носи много повече вътрешна енергия, отколкото може да се представи. Благодаря. Българите са по-добре по-смета, по-добре в страна. Даже със съжаление. Но не само сега, когато емиграцията е много голяма, обаче от миналото. Тези пет векове от турско-робство се знае, че българската емиграция беше голяма. А най-голяма беше в румънските княжества. То се знае. И за съжаление, вие не отразихте това. Аз ви предлагам, като автор Ясна книги, малко повече история. Да подчертаете там, в увода или такова нещо. Защото тази българска емиграция има история. И тук в румънските княжества пристигнаха интелигенция. Нали? Динеков, големия български писател, не знам дали още е жив, Динеков, той каза, че тук пристигна светът на българската интелигенция. Писатели, юристи, свещеници, журналисти и така нататък. Лекари и така нататък. И не само това, ама тези хора, тази интелигенция се занимава и то за момент не пристане да се мисли за България. Тук се основаха много организации. Организации с идеи за освобождението на България. Нали? И много издателства, много вестници, които всички представиха идеи и състоянието на порубената България. И затова смятам, че освен критиките, които би ги направи, то не са критика, така, забележки, малко повече история. Ние постоянно получаваме информация за нови места, за нови истории научаваме от хората, така че всяко едно нещо такова, което научаваме за нас е плюс и съответно ще се опитаме да го популяризираме по начините, по които можем. Ние в самата книга сме включили от Букурещ главния обект ни е гробницата на Евлогий Христо Георгиеви. Например сме включили и в Браила. Тъй като това нещо, което аз съвсем случайно го открих, е, че Българската академия на науките е открита там. И това е нещо, с което трябва да се... Да. С което трябва да се гордеем. Защото тези хора не са отишли на толкова километри от Хубаво, за да се борят по някакъв начин за свободата и съответно за развитието на България. Така че всеки един обект, аз да ви окоръжавам, всеки който има някакви обекти, някакви места, които знаят да се опитва по някакъв начин да се свърза с нас, защото тези обекти трябва да се знаят и трябва да се посещават. Аз искам да кажа нещо. Не, че ги браня, те са ми много скъпи, обаче искам да кажа, че тази книга е направена за младите хора. Тъй като съм с тях вече втори път съм със сега подобна сбирка и всички по-възрастни казват, то много е постно, то вътре няма нищо. Да, днешните млади не обичат много дългите текстове. Те обичат така да е по-късно, да има картинка, да е по-леко, като види само, да, супер, отивам там. Те искат бързо да стигат до нещата. Това е първата стъпка за тези 15, 16, 18 годишни деца. Да видят какво има около тях. И лека по лека да почне да търси още и още и още. Така че тези млади хора са създали един ключ към по-голямото. Нека тази книга да бъде такъв ключ към по-голямото. За повече млади хора. И стигнахме до Кишимет и това да се изправиш пред паметника на Ботев там, който е
за мен е един от най-красивите паметници на толкова много километри от България, носи огромна енергия. Както и там има и един паметник на българския опълченец, 15-метрова стела, в парк, който носи името на Шипка. Така че сега това е едно от местата, които поне за мен ми носи много-много, защото съм стигнал по труден начин. Трудното пътищата нагоре не са от най-хубавите. Колата, с която сме ходили, не е най-хубавата, но желанието, което сме имали, е било най-силното. Места има навсякъде. Преди 2 месеца ходих на гости при мои приятели във Виена. Те ни заведоха на гробището там, където имаше, например, паметник на български офицери, загинали в Първата световна война. Нещо, което пак не се знаеше толкова много и съответно, което се опитваме да го популяризираме. Там е мястото, където Христо Танов е направил първата печатница, издавал книги. Тоест, ние сме били на толкова много места, мисля ние като българи, на толкова много места и толкова много места сме оставили следа, че трябва да бъдем горди от това. И да си позволя и аз няколко думи да кажа. Разбира се, за присъствието на българските възрожденци, революционери, хъшове в Букурещ, но не само. За Браила, например, особено уважение към Шумен. Шуменци са почти главните герои за създаване на читалището там в Браила, за основите на Българската академия на науките, както го каза вече. Но те имат и голям принос за създаване на българския театър. Има разликът не е малко. И си позволявам да помоля госпожа Стела Кръстева да ни да добави за той, което го знам аз. Улицата се казва Доамна и преведено на княгинята за средновековието. А тази княгиня е българка Мария Рустева, дошла през 17 век с баща и влюбил се румънския княз Шербан Кантакузино, жениться за нея, ражда му 5 дъщери и син. Едно от дъщерите се влюбва молдавския владетел, кой сключва мирен договор с Петър Велики. И пристига, значи, в Русия едно от внучките на Мария Рустева, Мария, пак Мария, става най-любимата в цяла Русия. Първа дама в Питерсбург, влюбва се Петър Велики в нея, придружава го по целия свят, където обикаля Петър Велики. Ражда му син. Само че момчето починало и на руския цар, българска кръв. Как да не се гордеем с подемни българи? А тъс българка тука се отказва на владетеля, основава с Шербан Кантакузино, основава болницата срещу нас. Шербан поръчва две хубави статуи, неговата и нейната, и тя отказва. Не вика. Аз съм довол на улицата да носи, отсреща да носи моето име. И то как нейното име? На княгинята. Нищо повече. Построила е църква, малко по-недоле ние бяхме да я видим. На княгинята. Построила е малък манастир в Одрин. На княгинята. И църква в планината Атон в Гърция, църквата се казва на княгинята, нищо повече. Каква скромна българка! Кажете сега, къде са костите на тази скромна българка, госпожа Стела, много ви боли. Предполагам, вече разбрахте, че както винаги професор е много сладкодумен, по същия начин и мен така ме запали. Кога е идея, когато за първи път чух разказа, неговия разказ за княгинята Мария, започнах да търся повече информация. Разбира се, робих се в различни източници и някъде ми попаднаха данни, че
Въпросната княгиня завършва живота си в един манастир, в окръг Вълча. Манастира се казва Манастир един Трунлен, което означава манастир от едно дърво. И сега само ще отворя една скока да ви кажа. Това е една мъничка църква. Разбира се, основите са камени, защото на времето населението по този начин е строяло църквите от дърво. Камени са основите, а самите стени и покрива са изградени от дъбов материал. Просто страната е много богата на гори, съответно на дървен материал. На времето имало вековни дъбове и фактически тази малка църквичка, там тръгва и постепенно се изгражда целият манастир, тази църквичка е направена от дървения материал на едно единствено дърво. Дори в момента, ако отидете, аз така препоръчах и на професорът Велчов, ако има възможност да отиде, самата аз успях да го видя миналата година. Все още има едно или две вековни дървета запазени. Тоест, ако 7 човека се хванат за ръце, могат да огърнат ствола на един такъв дъб. И тъй като от нашата история знаем, че е имало случаи, когато царе или царици, т.е. когато някой от тях обдовее, обикновено се попалогирява, даже знаем, че и за нашия цар Борис Кръстител, той също се отегля последствие в манастир става мога. И си казах, че може би и тя след като е обдовяла, тъй като през 1688 или 9 година, ако не се лъжи, умираше Бантън Пакузино. Той само 10 години властва, да. И си помислих, логично беше да си помисля, че може би и тя се оттеглила в манастир. Направих този извод, защото, както професор Велчов казва, тя е била един изключително скромен човек. И личното ми мнение е, че е била един изключително добродетелен човек, защото според мен има разлика между благотворителност и добродетелност. Нали, всеки човек може да бъде, да речем, благотворител или спонсор. Имал пари, дал. Но не всеки човек, нали, може. Тя затова добродетелността и това добросърдечие, нали, са едно, как да кажа, духовно действие. Тази жена по никакъв начин явно не е търсила никакви облаги за себе си. И си мисли, защо ли или там се е покалогирила, или просто се е оттеглила в този манастир. И знаеки, че обикновено монахините са погребвани и въобще отците, свещениците са погребвани в двора, там в църквата и манастира, започнах да търся гробовете. Значи, извън манастира, така на едно възвишение се намира самата църквичка, която е направена от едно дърво. Обиколих, трябва да ви кажа, целият двор, нали, всички гробове, никъде не видях нейния гроб. А знаех, че със сигурност, след като има източници, твърдят, че там е погребана, знаех, че със сигурност някъде там трябва да е нейния гроб. Освен това, свещеника, който водеше групата, каза, че един от ктиторите на този манастир, де-факто, е Шарбан Кантакузино и неговата съпруга Мария. Тъй като те са дарили тези огромни канделабри в каменната църква, голямата църква, която е в двора така, на манастира. И която църква в момента е по-известна с това, че там се намира икона на Богородица, която, забележете, също е рисувана върху дърво. И е с размери, ако не ме лъжа паметта, 1,50 на 1,20 м. По-известна е за туристите, за поклонниците с тази икона и затова има много голям наплив. Но за нас като българи вече е известна тази икона, този манастир, като мястото, където е била погребана Мария. С
След като не успях, нали, да намерим кръвни следи, помолих на Мехимета, която е екскурзовод там в манастира, чакате да свърши там лекциите, и я помолих да ми каже къде е погребана Дуанна Мария, която е титул на манастира. И тя ми обясни, че Давейка тук беше погребана, и тя и сина й. Само че, вика, преди няколко години бяха извадени плочите. Очевидно някъде вътре в каменната църква са били погребани, така както се полага на титули. Извадени са тлените им останки, в момента били преместени някъде другаде на съхранение. Остава да проучим и да разберем къде се намират в момента сега. Може би една от хипотезите е следната. Тъй като се строи в момента още една църква, там доста по-голяма. Доколкото разбрах, строи се с цел да бъде изложена въпросната икона на Божията майка, тази, която е с размери 1,20 м на 1,50 м и изработена от една единствена дървена плоскост. Мисля, че някъде 2002 година, когато започват реставрация на иконата, махат сребърния окол, с който е окована самата икона и отзад тази сребърна пластина. И се открива нещо невиждано, поне свещеника казва, че за Румъния е първият такъв случай, в който попадат на икона, рисувана от двете страни. Значи на гърба на Божията майка е изобразена картината на Страшния съд. И намерението на свещениците е да бъде построена голяма църква, която да позволи по такъв начин да бъде изложена иконата, че да могат всички желаещи да я видят и от двете страни, защото в момента настоящата църква е малка и буквално има може би 20-30 см място. Просто няма как да видя човек от зад да я види. Едно от предположението е, че нищо чудно да се били преместени тленните останки временно, докато бъде построена новата църква и там да бъдат преместени част от икони от така че има, както казвате и тук нашите млади гости, има много интересни неща, които човек така може да научи за историята си. Лично аз признавам, че страшно много неща като научих от господин Велчев, от госпожа Кирчова и съобщо от българите, които вече години наред пазят. Аз за това ги наричам живата памет на българщината. Тук им благодаря от сърце, че носят щафетата гордо напред. Благодаря. Желание бих се върнал към автора и към екипа да така да развият концепцията за тази книга, че в един момент да бъде и в електронно достъпен вариант за младите и като пътуват някъде по света, просто да има много удобно да действително да. Да, но нали, да генерирате достатъчно ресурс, така да се каже, за да постигнете това нещо. От все сърце ви го желая. Аз като заключителни думи, по-скоро да ви благодаря за топлото посрещане. И всяко едно от нещата, които ни казвате, за нас значи много. Научихме нови неща, научихме хубави неща, научихме и градивни неща, неща, които ще ни накарат да продължим да правим това нещо. Така че продължавайте да пътувате, продължавайте да пазите българското, където и да сте, и продължавайте да се интересувате от история. Това мога да ви кажа. За много нещо да кажете, и толкова за това тема, все как да. Благодаря. Сме закрили събитията, значи. Да. Събитието продължава. Ами, аз първо поздравявам нашите... Аз също съм гост, но поздравявам гостите на Букурещ с инициативата и с сайта Българска история. Аз имам така също честа да съм, може би, от тяхното поколение
И също имам един мой проект, който опитвам да развивам с подкрепата и на букурешките българи, и въобще на румънци и на българи от двете страни на река Дунав. Става въпрос за един блог, който е списван на румънски и на български език. Казва се Мостът на приятелството. Това е версия на името на Моста на дружбата, който свързва Руси и Гюргево. Аз присъствам тук като опит да съм репортер на този блог. Ще видим какво, в крайна сметка, какво ще представя от събитието. Но мога така да поканя всеки, който от вас, който има желание да се запознае с мен или нещо да говорим. Аз съм тук, мога и визитки да дам и ще се радвам. Идеята е да правим мостове между българи, румънци, както и да е. Мисля, че в днешно време мостовете са нещо позитивно. Искам да ви пожелая приятно да прекарате в Букурещ, особено из историческия център, който в основи беше българ. Улиците почти всички носят български имена, за да се видят, особено ханчетата са известни. Хан Симеон, хан Налипите, хан Габровен, улица Габровен. Ясно, че са български имена, за да не говорим хан Солакови, двора, на който имало хубава мелница, част от мелницата е превърната в първата фабрика за тестени изделия за град Букурещ, и то от българи. На част от тази мелница е изоставена, къде Ботев е прекарал с Левски, там една страшна зима, то не е цяла зима, но доста. Така че доста интересни неща. Нашите приятели категорично ще ни предложат от тези интересни книги за младеща. Има думата още веднъж да благодарим за присъствието на хората и за хубавата представа на тази доста интересна книга. За нас по-малко, за Букурещи, тъй понеже знаем доста неща, но има доста неща за 50, ето тук пише, 50 места, има други, значи 40 и места, които категорично ще ни заинтересуват. Кой желае? Може да получи тази книга, имаш дума. Заповедайте, който иска, може да се свържи с нас. Аз мога да ви кажа само, че обектите, които сме включили, са от 19 страни от Европа, както и една от Африка, Нигерия, така че сме се стремили да отваряме много голям участък и съответно повечето страни от Западна и Централна Европа. Благодаря още веднъж.